Какво става, брато? Писна ми, тая година за втори път и оправям спирачките на тая кола. Погледни за какво става дума. Да. Скърца като каруца. Въобще не е безопасно. Не. Е, затова работя само вече с тия NRS Equip Bats. Тях има стотици малки кукички, които се впиват в метала и няма мърдане. Няма вече да скърцаш като каруца, като спираш. А и след 3 години пак ще има солидни спирачки. А не някакви изгнили бокуци.